Една празнина в областта на нашата хуманитарна наука до сега стоеше неизпълнена. Цялостно изложение на бита и наследената от векове култура, в които е проявен творческия гений на българския народ, казва Христо Вакарелски. И неговата етнография на България цели да запълни именно тази празнина. Това е най-обобщаващият труд на Христова Каревски, не случайно наричан от изследователите на неговото творчество Венец на неговата научно-изследователска дейност. В книгата са разкрити традиционният бит на народа ни, както и различните прояви на неговата духовна култура. Той е резултат на непрекъснати обиколки и страната ни в продължение на почти целия съзнателен живот на своя автор, както казва доцент доктор Донка Вакаревска. Допълвайки, може би няма село, което да не е посетено от него. Контактът му с хората от народа изключително много му помага да събере извънредно ценни материали, неизвестни до тогава на етнографската наука. В книгата ще откриете задълбочена информация за историята на българската етнография, за веществената, духовната и обществена култура и народното изкуство. И ще се убедите, че има защо именно тя да е най-търсеният труд на професора и настолна книга за всеки учен, занимаващ се с някоя от хуманитарните науки. Етнография на България е книга, разкриваща творческия лик на българина през вековете и венецът на изследователската работа на един учен отда целия си живот на етнографската наука, въпреки огромните трудности, които среща по пътя си.